Уважаеми зрители, здравейте и добре дошли в ефира на Диема Спорт. Започва обзора на кръга във втора лига. В малко по-нетрадиционен час ще бъде нашето предаване днес, но всичко това обусловено от междинния кръг в FBET лига. Вярвам обаче, че всички фенове на битките във второто ниво на футбола са нетърпеливи, очакват с интерес това, което сме ви приготвили. Отвръщаме поглед обратно към изминалия уикенд и всичко най-интересно, което се случи в втора лига. Започваме сега, останете с нас. 26-тият кръг във второто ниво на българския футбол бе повече от интригуващ. Поредното завъртане ни предложи куп драматични моменти и битка до последния съдийски сигнал. Атестат за това бяха късните попадения в двубойте, като 7 от всички 20 гола паднаха в последните 10 минути от мачовете. Какво ни предложи дербито на кръга между Янтра и Монтана? Срещнаха ли трудности лидерите в класирането? Времето за отборите на дъното става все по-малко, а с оглед на това бяха направени и две треньорски рокади. Ще обърнем внимание на всичко това и още много в следващия един час. Започва обзорът на втора лига. И така, вярвам вече всички сте достатъчно добре запознати с успорваната надпревара в второто ниво на футбола в България. Достатъчно интригуващо и на върха, най-вече и в дъното на таблицата, където доста отбори са замесени в битката за оцеляване. Сега обаче започваме нашата обиколка и стадионите в страната, а първата ни спирка ще бъде Северозапада, град Видин и сблъсъка между Бдин и Добруджа. Продължават домакините да се представят доста колебливо през този сезон във второто ниво на футбола. Конкретно този двубой бе посрещнат в серия от 6 загуби в последните 7 двубоя за Дин Видин, докато Добруджа след назначението на Тодор Киселичков изглежда върви нагоре, върви устремено към поне място в топ-3 в крайното класиране. Щеше ли тази тенденция да бъде продължена? Разбираме в следващите няколко минути. Матчът на стадион Георги Бенковски започна с надмощие за гостите от Добрич. В 15-та минута удар на Андриан Димитров мина край вратата. Гостите имаха възможност да открият резултата и в 24-та минута. Шериф Осман засече с глава центриране от пряк свободен удар, но не уцели вратата. В 30-та минута Преслав Йорданов се освободи от защитник на Бдин, при което топката го удари в ръката. Вратарят на Бдин улови топката, но публиката започна да негодува, че главният рефер не е отсъдил нарушение. Минута по-късно футболистите на Добруджа пропуснаха най-чистото си положение. Ангелов нацели на прешната града. В 32-та минута Милен Гамаков стреля от 25 метра, но не точно. Нова възможност за попадение имаха гостите в 36-та минута. След разбъркване в наказателното поле отново Гамаков не успя да пробие отбраната на домакините. До края на полувремето до голови ситуации не се стигна. Единствено домакините негодуваха от решенията на главния арбитър. Второто полувреме започна по коренно различен начин. Домакините започнаха да владеят повече топката и изнесоха играта в половината на гостите. В 58-та минута Винисиус Белоти преодоля двама защитника на Добруджа и центрира към Тодоров, който не успя да засече коженото кълбо. Най-съобразителен се оказа Раел Лулала, който добута топката във вратата на Бдин. Домакините претендираха за нарушение срещу вратаря, но главният рефер зачете гола. Това отприщи гнева на публиката към дежурния делегат и съдийският наблюдател на срещата. В 92-та минута Милен Гамаков получи втори жълт картон за умишлено бавене на играта. Публиката изпрати с овации футболистите на Бдин и с освирквания съдийската бригада. Изключително по инфарктен начин взехме 3 точки. За тях бяхме дошли. Аз лично съжалявам, че стана по този начин, по който стана да самите ние да опитаме да стоим толкова време в напрежение. Трябваше много по-рано да приключим този матч. Бяхме много по-добри отбор. Изтървахме няколко чисти положения, особено първото време, включително града и още 2-3 пропуска. Мисля, че ако бяхме вкарали по-рано гол, нещата ще да бъдат по различен начин. Все пак отбора на Дин Видин се бори мъжки на терена, със сетни сили. Успяха да задържат с всички средства резултата до позитивен за тях до тази минута, която успяхме да отбележим гол, но все пак така е във футбола, матча е докато свърши. И макар на този изключително неприятен терен, аз съм най-вече радостен от спечелването на трите точки. Предполагам, че можем да играем по-добре.
по ред причини днес не успяхме да го направим така както искаме, но важните са три точки. До някаква степен умора в последните минути се наслага в нашия отбор. И когато има умора, следва това войдо липса на концентрация. Така загубихме и среща с Септември, така и днеска. И вижда се, че реално, да, чисто игрово ние не мога да кажа, че блестиме, но за съжаление дори срещу отбори с, няма какво се лъжаме, с много висок бюджет и така нататък, и с доста футболисти минали през първа лига, ние се борим, не отстъпваме, на крачка сме и не знам, просто липса на внимание последни два мача в последните минути. Дело не искам да сега, по принцип не обичам да се съсредоточавам нещата и да се оправдавам с съдийство или нещо за залата. Мисля, че главният съдя каза е доста на моменти лоши решения в наш ущърб. Ако трябва да съм честен, моята позиция е такава, че при самото центриране в този момент се обръщам, нали, към ситуацията и не знам, според мен може би и при центрирането и след това долу на земята имаше нарушение срещу нашия вратар, но крайна сметка свършило е, няма да се оправдаваме. Жалкото е, защото наистина всички момчета се борят, дават всичко от себе си и предния път ви казах, някои от тях дори надскачат възможностите си, някои от тях надскачат чисто физическия си потенциал и това е, за което ме яд. При нас няма от какво да има напрежение, за съжаление точковата разлика е доста голяма и реално не ни притиска нещо, кой знае какво. Да, ние се борим, опитаме, спасим, но при тази точкова разлика ние просто трябва да излезем и да играем. Ние сме да твърдат, че го правим, просто явно това не се получава. Така, в крайна сметка, изключително важна, но и трудна победа на Добруджа срещу Обдин Видин. Темата за съдийството бе засегната в двубоя. Тя е вечна и едва ли ще кажем нещо по-различно в това предаване. Не сме наблюдавали целият двубой и е трудно да дадем обективна оценка, но поне попадението, това, което успяхме да видим с колегите, ни се струва по-скоро резонно зачетено. Така че толкова относно двубоя между Бдин Видин и Добруджа. Насочваме се към следващата среща от кръга. Тя бе в Петрич между Беласци и Септември. Изключително интересен двубой. Изпитващия проблеми тим на домакините срещу лидера в класирането. Как се разви срещата на стадион Цар Самуил, разбираме сега. Гостуването в Петрич беше ясно, че няма да мине леко за лидера Септември. Изходната позиция за Беласица беше такава, че комитите се нуждаеха от точки и всичко това предвещаваше тежък сблъсък на Цар Самуил. И още в третата минута интригата се заплете двойно. Тогава Аксел Талонса се размина с топката при центриране от десния фланг, тя обаче достигна до Васил Божинов, който след финт шутира много прецизно и Беласица се здоби с ранна преднина. В 11-та минута гостите отговориха с акция на Захари Атанасов, който обаче шутира право в ръцете на Кирил Георгиев. Стражът се намеси още веднъж 120 секунди по-късно при удар на Мартин Тошев. В 32-та минута таранът на Септември пропиля невероятна ситуация. Центриране на Мартин Стоянов намери Тошев напълно сам на идеална позиция, но ударът му с глава мина покрай гредата. Положението на Септември можеше да се утежни много в 37-та минута, когато Запро Динев завърши атака на Бела, но без да намери целта. Първото полувреме се изниза и за Септември останаха надеждите за обрат през втората част. Тя започна с нелоша възможност след ъглов удар, но Стоянов не насочи до достатъчно добре удара си. Равенството беше възстановено в 63-та минута. Тогава изгря звездата на 18-годишния Борислав Маринов. Той получи топката на около 30 метра от гол линията и с огромно самочувствие стреля с левия крак, за да оплете кълбото в мрежата за 1-1. В 68-та минута току-що влезлия Даниел Гогов имаше шанс отново да зарадва феновете на Бела, но стреляне точно. С рутинно спасяване Георгиев отметна шут на Асен Георгиев от свободен удар, за да дойде 88-та минута. Тогава голмайсторът за гостите Маринов отново получи пас далеч от вратата. Младокът се нагърби с отговорност и с мощен шут порази целта, собственоръчно подпечатвайки обрата в мача. Домакините нямаха време за реакция и останаха с празни ръце. Беласица Септември 1-2. Очаквано тежък мач за нас. Тук отбора на домакините доста добре се представят, въпреки че така са на незавидно място в класирането. Мога да им пожелая така да имат пълен успех в края на първенството.
и така мога да кажа, че доста на разколеба този гол, който влезна в началото на матча, но така с малко повече мотивация успяхме да обърнем изключително важни три точки за нас. Успех след обрат за септември и в Петрич след две изключителни феноменални попадения на Борислав Маринов от обща дължина може би 60 метра. Нещо, което със сигурност говори за много сериозен потенциал в младия футболист на септември. Две страхотни изпълнения с левия крак. Едното от тях ще видим и в края на предаването, но за това тогава, когато му дойде времето. Толкова относно този двубой, лидера в класирането успя да спечели, как обаче се представи преследвача. Спартак Варна прие Дунав Русе в един изключително любопитен двубой, който също имаше какво да ни предложи. Някои красиви попадения, някои интересни моменти. Вижте какво се случи във Варна. Отборът на Спартак Варна се справи с корабия Тинма Дунав Русе и продължи похода си към елита. Соколите влязоха устремно в мача и в 8-та минута маневрения Ивейро Меш проби добре и центрира успоредно на гол линията, но в последния момент защитник изчисти в корнер. Русенци отговориха с добра контратака, но макар и 4-ма на 2-ма пробиляха добър шанс. 19-та минута отново Ивей асистира отлично на Ахмедов, който обаче бе крайно неточен. Малко по-късно Ромеш бе изведен перфектно от Цветков, стреля в тялото на вратаря Димитров и пропусна да открие резултата. 29-та минута голмайсторът на Варненци Ахмедов все пак прати топката във вратата на съперника, но попадението му бе отменено заради засада. Следваща атака Терзия сбърка, но Пахамани се възползва от подаръка. 32-та минута логиката възтържествува и след заучено положение Начев подари към Ивей, който с кинжален изстрел препарира стража на Дунав за 1-0. Гостите отвърнаха, подобаващо с воля от упор на Вешев, но Георги Георгиев показа страхотен рефлекс и избива в ъглов удар. След това Пахамана два пъти имаше добри възможности, като първият път бе в положение на засада, а след това не можа да сече добро подаване от съотборник. В добравеното време на първата част капитана на домакините Виктор Митев с диагонален шут на цели и на пречната града. Второто полувреме започна по-добре за Дунав, като Минчев пропиля добра възможност, останал сам срещу Георгиев. В 61-та минута Румеринов стреля и топката се отклони от бранител, като от щаба на Спартак имаха претенции за дуспа, но сигнал не последва. Веднага след това Румеиш асистира отново на Ахмедов, който се засуети и пробиля поредния златен шанс. Все пак 73-та минута Ивей увенча поредния си силен матч с втори гол, след навременна добавка. Русенци не паднаха духом и последваха две добри ситуации за тях, като първо вратаря на домакините внимаваше, а след това нямаше кой да нанесе и завършващия удар. В 82-та минута Румеиш пропусна да направи хет-трик сам срещу вратаря, като кълбото мина на сантиметри покрай десния страничен стълб. Противно на очакванията, обаче в 85-та минута Пахама бе оставен сам в пеналта и върна надеждите на тима си с красиво изпълнение от въздуха. Малко преди края пък влезле като резерва Атанас Захиров, изпълни добре пряк свободен удар, но вратаря Дамянов бе на мястото си. Все пак продължението Захиров ознаменува завръщането си след контузия с красиво попадение за крайното 3-1. Така тима на Спартак Варна продължава да преследва промоцията преди тежкото гостуване на лидера септември. Докато Дунав Русе, въпреки загубата, показа добро лице и не би трябвало да се притеснява за мястото си във втория ешелон. Мисля, че показахме така една доста добра игра и затруднихме максимално отбора на Спартак. Според мен резултата не отговаря на това, което беше, но това е футбола. Като не вкараш, има една такава поговорка, като не вкараш, иди вкарат. Създавахме положение, не можахме да вкараме. Съответно, отбора на Спартак ни отбеляза доста елементарни голове в нашата врата и заслужено спечели накрая. Мисля, че изиграхме добър матч, имахме доста ситуации. За съжаление, не можахме по-рано да си затворим матча и да го направим по-спокоен и видяхме, че до края треперехме. Дунав игра добре, игра директен футбол и това ни затрудни. Имаше много единоборства. До края имаме 8 матча, които ще са... Всеки матч е война. Матча в петък? Ще е битка, надявам се и съм сигурен, че спечелим войната накрая. Да.
Вярвам, ще се съгласите, уважаеми зрители, че двубоя бе много-много качествен, поне от това, което успяхме да видим, с достатъчно шансове, достатъчно добри атаки и за двата отбора, добри вратарски намеси, красиви попадения. Спокойно бихме могли да обявим, че Ромеш Ивей бе играча на матча с две попадения за панамския футболист на Спартак Варна. Едното от тях изключително красиво след заучено изпълнение на пряк свободен удар. И не случайни са информациите за все по-сериозен интерес от клубове от чужбина за футболиста на Спартак Варна и няма да бъде никак изненадващо, ако варненци се разделят с него и то срещу немалка сума за родните стандарти по време на лятната пауза. Това, разбира се, както се казва, времето ще покаже. Насочваме се към следващия двубой. Той бе не по-малко интригуващ. Отново бе замесен тим от челото на таблицата. Говорим за Марек Дупница срещу такъв, който се намираше в дъното като Марица Пловдив. Марек бе ни от най-силните домаки, докато Марица изпитваше доста колебания като гост. Как се развиха обаче нещата на Бончук, разбираме в следващото видео. Марек продължи с отличното си представяне през сезона и с минимална победа срещу Марица играчите на Танчо Калпаков продължават да са в подножието на върха в класирането. Двубоят обаче не протече особено лесно за домакините, които предварително бяха сочени като абсолютен фаворит срещу пловдивчани, които са в зоната на изпадащите. Началните минути преминаха без натиск на Марека. Първата ситуация бе в 15-та минута пред вратата на домакините. След пострелно центриране на Саломон Джеймс, капитанът Веселин Марчев опита да завърши с пета, но не уцели топката. Домакините отвърнаха с индивидуална акция на Веселин Любомиров, който обаче завърши рейда си с слаб удар с левия крак. В 17-та минута Станислав Маламов не се колеба и стреля от дистанция след пас на Марчев, но домакините не пострадаха. Ударът отиде в ръцете на вратаря Костадинов. Само секунди след това Марек можеше да поведе. Александър Башлиев извади топката към Николай Ганчев, който стреля слабо, но много добре насочено, само за да види обаче как кълбото среща гредата. При добавката пък Росен Йорданов непростимо не уцели вратата. И нулите останаха. В 30-та минута Милен Иванов центрира от корнер и след удара на влезлия принудително Боян Стойнев, топката като по чудо не влезе в мрежата, благодарение на феноменалното спасяване на Николов. В самия край на полувремето гостите отново организираха добра атака, при която Свилен Щерев сякаш избърза и стреля в аут. И в началото на втората част Марица показа, че иска точки от Бончук. Марчев стреля мощно от около 30 метра, Костадинов отрази, а защитата пред него реагира бързо и опасността отмина. Но дойде друга. Центрирана от корнер намери Марчев непокрит и той стреля от въздуха, но не уцели вратата. И отново капитанът на гостите бе замесен при ново тяхно нападение, което завърши обаче с неточен удар над вратата. Времето намаляваше и за домакините не оставаше друг избор, освен да потърсят масирано промяната в резултата. След отлична многоходова акция в 67-та минута 18-годишният Любомир Костов излезе на позиция, но не успя да нанесе достатъчно силен удар. 4 минути по-късно Любомиров и Ганчев комбинираха по левия фланг и Ганчев завърши с удар в ръцете на Николов. Марек засилваше натиска си и в 72-та минута Костов с глава насочи топката във вратата, но от гол линията защитник изчисти. Шут на Любомиров не изненада стража на Марица в 78-та минута, а поредица от центрирания минута по-късно доведе до прекрасна топка за Костов, чийто удар с глава обаче Николов разчете прекрасно и улови. В 86-та минута обаче крепостта на Марица рухна. При поредната продължителна акция на домакините топката достигна до Любомиров, който много прецизно с десния крак насочи удара си в зона, в която Николов нямаше как да реагира. 1-0 за Марек. В оставащото малко време гостите опитаха стихийно да атакуват, но ситуации не създадоха и Дупница можеше да се зарадва на победата. Отбора на Дупница игра под своите възможности. Имахме териториален натиск, особено второ поредно, можахме за пореден път да си го позатворим и накрая пак все едно имам чувство, че сме в детската градина. Елементарен гол, спираме тъч, ние стоим, чакаме и това стана, може би 3-4 тъча станаха така, фърля зад гърба, правят атаки и събъдихме ги. Да, просто не заслужавахме да загубим този мач, но има и някакво напрежение в отбора. Не мога да се обясня от какво е, може би от липсата на точки. В първо по време имахме ситуации, които можеше да си направим по-лег мач, но наистина, когато побеждаваме, много малко лесни мачове си сме имали, така че и той така трябваше да си го извоюваме и да покаже за пореден път характера на момчетата на
тук на нашия терен. Имаше, да, имаше ситуации в двете посоки. Така стана двостър матч. Времето най-вероятно повлияе на двата отбора. Така доста бавно се придвижвахме по терен от обичайното. Оставахме пространство и двата отбора. Така първото по време имаше доста неточности. Не можахме да използваме пространствата и ситуациите, които ни се откриха, но в крайна сметка щастливи сме, че побеждаваме. И така приказките, които всеки матч спасяваме, някой спасяваме някой. Аз си пожелавам да продължаваме така да ги спасяваме и да се побеждаваме. Още един двубой от 26-тия кръг, който можем да определим като много интересен, с възможности и за двата отбора. В крайна сметка обаче само едно попадение и то падна във вратата на гостите. По този начин Марек продължава да бъде в челото на таблицата, заема третото място. А забележете, уважаеми зрители, тимът на Танчо Калпаков няма загуба в Дупница на своя стадион вече почти 2 години. Конкретно резултатът 1-0 за седми път през този сезон бива фиксиран от Марек, така че един от любимите резултати, една от любимите победи като цифрово изражение за Танчо Калпаков и неговите футболисти. Докато облаците над Марица се сгъстяват, тима все още е в много опасна позиция. Апостол Попов вече няма да бъде старши треньор след двубоя, ще се върне на своето място в управата на клуба от Пловдив, докато Кирил Андонов ще се заеме с тежката задача да спаси Марица от евентуално изпадане. Програмата обаче на пловдивчани е доста сложна, така че ще бъде наистина много интересно как иначе много опитни и класен тим на Марица ще успее да се справи до края на сезона. Тук идва време да направим нашата първа пауза в днешното предаване. Уважаеми зрители, останете с нас, връщаме се само след малко. Уважаеми зрители, след краткото прекъсване се връщаме отново и продължаваме с нашия обзор на кръга във втора лига. Видяхме първите 4 двубоя, видяхме развитието на тези срещи. Сега насочваме нашето внимание към следващата среща от кръга. Тя бе в Плевен, противопостави домакините от Спартак Плевен и гостуващият тим на Лудогорец. Два отбора, които стабилизираха своето представяне през 2024 година и посрещаха двубоя в серия от 10 спечелени точки в последните си 5 срещи. Благодарение на клубната телевизия на Лудогорец ще можем да видим кадри от срещата. Тя започна по най-добрия възможен начин за домакините от Плевен. Още във втората минута Християн Петков успя да открие резултата, вкарвайки своето 6-то попадение от началото на сезона. Домакините опитаха да бъдат доста по-активни през първото полувреме. Имаха някои добри възможности. В крайна сметка обаче тази първа част завърши при резултата, който бе фиксиран още във втората минута. 1-0 за домакините от Плевен. През второто полувреме гостите опитаха да бъдат малко по-активни. Бяха направени и някои промени в техния тим. Така се стигна до Дуспа в 56-та минута, която бе вкарана изключително хладнокръвно от Йоан Йорданов. Това всъщност бе и крайния резултат на този двубой. По една точка, 1-1 между Спартак Плевен и Лудогорец 2. По този начин и двата тима запазват своите позиции в средата на таблицата. И двата тима бихме могли да кажем, че много по-спокойно ще очакват двубоите, които им предстоят до края на настоящата кампания, без да имат особени притеснения за своето оцеляване, разбира се, и без да имат особени претенции за място в челните позиции в крайното класиране. Толкова относно този двубой. Насочваме нашето внимание към следващата среща. Тя бе една от най-интересните. Двубой за 6 точки. Спокойно можем да наречем така сблъсъка между Спортист Своге и Черноморец Балчик. Как драматично се развиха събитията в Своге, научаваме в следващите няколко минути. Още един интригуващ двубой се изигра в Своге, където Спортист прие Черноморец Балчик. Матчът без огромен залог и за двата отбора. До края на сезона остават все по-малко мачове и всяка една точка може да се окаже решаваща в борбата за оцеляване. В
15-та минута Радослав Живков влезе в наказателното поле и бе съборен. Главният арбитър на срещата Мартин Марков отсъди Дуспа в полза на шоколадите. Зад топката застана капитанът Владимир Семерджиев, който обаче не успя да порази целта и изпрати топката над вратата. По-настоятелните действия на домакините бяха материализирани в попадение в средата на първата част. Симеон Чатов от левия фланг центрира към вратарското поле, където Антон Иванов надскочи противников бранител и открие резултата. Две минути преди почивката обаче гостите успяха да изравнят при една от редките си атаки. Стефан Митев се възползва от грешка в отбраната на спортист. Полузащитникът шутира, при което се получи рикошет и топката попадна в мрежата на Ивайло Василев. С последното нападение преди края на първата част Радослав Живков направи чудесен самостоятелен пробив, при което нападателят преодоля няколко футболисти на Черноморец, но след това ударът му бе неточен. Гостите от Балчик осъществиха обрат в 51-та минута. След изпълнение на ъглов удар, Наско Янко с глава отбеляза второто попадение. При центрирането останаха съмнения за нарушение в нападение, но такова не бе отсъдено. В добавеното време на срещата спортист Слоге бе близо да изравни резултата. Радослав Живков засече центриране от корнер на близката града, но в последствие нито един футболист на домакините не успя от близка дистанция да я прати във вратата на Галин Григоров. Така Черноморец Балчик записа изключително важна победа, която приближава новакът във втора лига на 7 точки от спасителния бряг. Двубоят бе последен за Георги Челиков начело на шоколадите. След мача наставникът подаде оставка, а тя бе приета от ръководството на клуба. Повече от важна, фундаментална дори победа за Черноморец Балчик. Победа, която може да вдъхне необходимата увереност в играчите на тима за това, че спасението не е чак толкова невъзможна мисия. И в крайна сметка Балчик може да осъществи едно малко чудо в края на сезона и да остане във втора лига. Иначе това е първи успех за тима от 27 октомври 2023 година, което само по себе си доказва в колко лоша форма се намираше тима и колко важна всъщност и съществена може да бъде победата. Какво да кажем обаче за спортист Слоге там, където тима се раздели с Георги Челиков след двубоя. Между другото, Георги Челиков е един от младите и изключително така талантливи треньори в българския футбол с много интересни идеи за футбола. Те обаче не успяха да се осъществят в Своге и по този начин Георги Челиков вече не е наставник на свогенци. Страшно много имена вече циркулират в медийното пространство, като евентуални негови заместници и Анатолий Нанков, и Тодор Янчев, и бившия наставник Петър Колев сред спряганите имена и други наставници, за които прочетохме. Каква е истината, обаче няма как да кажем в момента. Единствено ръководството на спортист Своге трябва да излезе с подобна информация и да избере наставник, който в оставащите 8 кръга до края на сезона да се справи с никак не леката задача, именно оцеляването, спасението на спортист Своге в второто ниво на българския футбол. Насочваме нашето внимание и към следващия двубой от програмата Черноморец-Бургас срещу Струмска Слаба в още един любопитен и интересен двубой край морето. Как се разви той? Имаше ли победител в крайна сметка? Разбираме в следващото видео. В един от любопитните сблъсъци в хода на 26-тия кръг във втора лига Черноморец-Бургас прие Струмска Слаба. Тимът на Ангел Стойков не се намираше в най-добрата си форма от старта на пролетния дял на шампионата и точките за новака във второто ниво на българския футбол бяха задължителни, за да може тимът да се отдалечи от опасната зона. Отборът от Радомир от своя страна заема позиция в средата на таблицата и е без реални шансове да атакува челните позиции. Двубоят започна по великолепен начин за домакините, след като още в 9-та минута откриха резултата. Капитанът на акулите Живко Петков от десния фланг отправи центриране по земя, успоредно на вратарското поле. Там най-съобразителен бе юношата на ЦСКА Павел Жабов, който с едно докосване прати топката във вратата на Драгомир Петков, за да отбележи първото си попадение в професионалния футбол. В края на полувремето авансът на Бургазли можеше да бъде удвоен. Георги Господинов от пряк свободен удар потърси далечния край на наказателното поле, където Емануил Манев бе оставен абсолютно непокрит, но опитът му за удар премина в страни от целта. Натискът на Черноморец продължи през второто полувреме, в което бяха създадени още няколко положения за гол, но такъв не падна и резултатът се запази.
С един от по-редките си шансове в мача гостите изравниха резултата. Центриране в наказателното поле на акулите не бе избито по най-добрия начин. На границата на вратарското поле Цветомир Вачев отправи удар с глава, който срещна градата, а в последствие топката бе посрещната от Борислав Николов, който необезпокоявания прати в мрежата на Димитър Тодоров. Краен резултат от мача Черноморец-Бургас Струмска слава 1-1. За съжаление така, разочарованието е голямо при нас, тъй като не заслужавахме първо да ни победим в този матч. Отдавам го на напрежение. Напрежение в футболистите. Така ще бъде до края явно. Само от последните три мача загубихме 5 точки след 80-та минута. Но това е в футбола. Черноморец продължава да се бори за своето съществуване и съм оптимист, че ще успее да спаси. Проспахме цяло първо по време, като че ли доста респектирани влезвахме в матча. Едва ли не чакахме да ни вкарат гол и тогава да почнем да играем. Второто по време проявихме характер, сменихме и схемата на игра. Заиграхме по-атакуващо, държахме топката и закономерно за мен изравнихме. И така най-вероятно можем да обобщим едно закономерно равенство между Черноморец, Бургас и Струмска слава по една точка за двата отбора и привидна доза спокойствие в техните редици. Иначе по-интересните новини дойдоха след двубоя, тъй като бе обявено, че Ангел Стойков е удължил своя договор начело на Черноморец Бургас до 2027. От ръководството на тима заявиха, че следват много стриктно стратегията, която са си поставили, начина по който тима трябва да се развива. Разбира се, това включва и изграждане на по-добри съоръжения за детско-юношеската школа, а крайната цел пред Черноморец Бургас е завръщане в първа лига след страшно много години, които бургаския футбол е далече от най-висшето ниво на футбола в България. То стратегията изглежда добре направена. Въпрос на време може би е наистина Черноморец да се развие по такъв начин, че тима да се завърне при най-добрите. Комплименти отправяме и към тима на Струмска слава, не само заради представянето до тук през сезона на отбора, а и заради начина, по който тима е оставил съблекалнята в Бургас след двубоя. Струва ми се нещо, което трябва да бъде взето за пример от останалите отбори и уважението между клубовете в българския футбол изобщо трябва да бъде наистина на по-сериозно ниво. Именно по този начин трябва да изглеждат съблекалните на гостуващите отбори след двубой. Така че още веднъж комплименти към Струмска слава и целият щаб и отбор на тима за начина, по който са действали. Тук идва време да сложим още веднъж кратка пауза на нашето предаване. Завръщаме се само след малко. Уважаеми зрители, ето ни обратно в обзора на кръга във втора лига и след втората рекламна пауза точно два пък са и двубоите, които остана да разгледаме до края на предаването. Най-напред дублиращият отбор на ЦСКА 1948 прие Литекс Ловеч в един интересен сблъсък от 26-я кръг и двата тима, можем да кажем, колебливи в последно време, с някои добри резултати, но и с някои не толкова добри представяния. Така че доста интересен и непредвидим сблъсък между двата отбора. Как в крайна сметка се разви, разбираме сега. Една точка разделяше дублиращия отбор на ЦСКА 1948 и Литекс преди началото на 26-я кръг, като и двата тима имаха нужда от подобряване на резултатите си. Първата голова опасност бе за домакините. След центриране от ъглов удар, Борис Димитров на близката града отправи удар с глава, но опитът му премина встрани от целта. Няколко минути по-късно червените отново бяха близо до откриващото попадение в мача. Марто Бойчев с технично подаване намери Ивайло Марков, който излезе на чиста позиция, но Алекс Божев успя да скъси дистанцията и да предотврати опасността пред вратата на Литекс. През втората част имат на Валентин Илиев продължи да създава по-интересните ситуации в мача. Четвърт час след подновяването на играта отново Борис Димитров се възползва от подаване на Емил Ценов и опита труден удар с глава, но и този път бе неточен.
Наложи се и принудителна смяна в лагера на гостите, след като младия вратар на Ловчан Ли, Алекс Божев, се сблъска със свой съотборник и получи контузия. Под рамката на вратата застана Симеон Симеонов. В 78-та минута по-настоятелната игра в нападение за ЦСКА 1948 даде резултат. Севи Идри се възползва от колебливи действия в отбраната на Литекс. Отне топката и я прати във вратата на гостите, като това бе дебютно попадение за него сред професионалистите при едва втория му матч във второто ниво на българския футбол. Голът на Младока се оказа достатъчен и червените добавиха 3 точки в своя актив. Оспорван двубой на комплекса в Царско село. В крайна сметка обаче домакините по-щастливи. След последния съдийски сигнал, успех с 1-0 дошъл след дебютно попадение, както вече разбрахте, на 17-годишния Севи Идрис, който имаше преди началото на този двубой, забележете, една единствена минута в професионалния футбол. Какъв по-добър, какъв по-мечтан дебют за един млад състезател. Дебютен гол, който донесе и трите точки на ЦСКА 1948-2 срещу Литекс в крайна сметка. Толкова относно този двубой, насочваме вниманието си към последната среща, дербито на кръга. Тя се игра в Габрово, двубой, наситен от много интересни емоции, интересни събития и отсъждания в крайна сметка. Янтра срещу Монтана, какво се случи, припомняме си сега. Начало на този двубой. Монтана срещу Янтра. Подаване към Стиван Кирилов, кой ще бъде по-бърз. Успява все пак Стиван Кирилов да задържи топката в очертанията на терена. Възможност за Монтана. Франко Андрий 1-0. Невероятно контранападение на Монтана. Позволява на Франко Андрий да открие резултата в 15-та минута. Поредното центриране, което се очаква в наказателното поле на Монтана. Отговорът е не. Поне до този момент. След получилия се рикошет, Петър Казаков е в наказателното поле. А блокираната топка не попада в мрежата на Васил Симеонов. В този момент, в който бе подложен на натиск. Франко Андри той загуби. Няма засада сега. Даниел Матеон сам срещу вратаря. Застъпи топката, обаче централен нападател на домакините. Петър Вуцов добре успява да комбинира с Валентин Цветанов, който търси Даниел Матеон в наказателното поле. Претенции за игра с ръка и това ще бъде дуспа. Именно Костадин Илиев е футболиста, който претендира, че не е играл непозволено в наказателното поле на гостите. Категоричен. Обаче Георги Давидов. А сега отговор е напълно различен. Даниел Младенов изравнява резултата в 46-та минута след точно изпълнен наказателен удар и връща Янтра в срещата. Ключовите действия на Димитър Стоянов спират контранападението на Монтана. Айван Агов успява да се пребори с свой съперник. Топката продължава да бъде в наказателното поле на Монтана. Изстрела на Даниел Младенов обаче преминава над вратата на Васил Симеонов. Имаше известни съмнения за това, че Дани Младенов се намира в нередовна позиция. Без значение обаче, защото топката не попадна в мрежата на Васил Симеонов. Щатният изпълнител Тони Иванов зад топката. Центриране на Тони Иванов. Бе ли извършено нарушение? Отговор е не, а изстрела на Айван Ангелов преминава покрай целта. Айван Ангелов, спасяване на Васил Симеонов. Топката продължава да бъде в зоната на вратарското поле и отсъдена дуспа. Втора такава за отбора на Янтра.
След краткото разбъркване, което се получи след изстрела на Иван Ангелов, Тони Иванов, струва ми се, бе фаулирания футболист. Не вярват от щаба на гостите. Да видим кой ще се окаже с по-здрави нерви. Даниел Младенов за топката. И с изключително голяма доза шанс топката попада във вратата на Монтана за втори път. Богдан Костов. Няма да има възможност за Монтана за последно нападение. Янтра печели дербито на 26-я кръг на втора лига. Бяхме в една серия, мини серия от две загуби подред. Може би паузата за националните отбори дойде в правилния момент за нас. Целият отбор работихме изключително много през тази пауза и смятам, че днес този труд ни се отблагодари. Много трудна победа срещу добър отбор. Със сигурност имаме забележки към играта на момчета, но сме щастливи от резултата. При 1-0 влезахме добре в матча, вкарахме гол, имахме ситуации, където Янтра бяха разколебани, не ги изиграхме добре и после сами се вкарахме в някакво, какво да ви кажа, напрежение, една припряност, един брак, единият брак, другия брак и оттам се разколеба. Матчиста на нямаше някакви футболни достоинства. 9-то на кръга определено не разочарова. Много интересен двубой. Двата отбора имаха своите шансове да спечелят. В крайна сметка обаче домакините се поздравиха с успеха след две дуспи. Можем да ги определим като леко спорни. В крайна сметка обаче Георги Давидов, изключително опитен съдия, и би трябвало да се доверим на неговата преценка в крайна сметка за тяхното отсъждане. Янтра са победа след колебливите резултати напоследък, Монтана с загуба, но все още и двата отбора остават в битката за челните места, най-вече за топ 3, достатъчно близо до състава на Марек в крайна сметка, така че те първа развръзката и в тази част на класирането предстои. Ние насочваме вече нашите погледи към това, което ни предстои, а именно най-красивото попадение в 26-я кръг. След доста колебания в нашия екип избрахме изпълнението на Борислав Маринов, един от двата гола на младия офанзивен футболист на септември. Ето това изпълнение от 30 на метра, което наистина, струва ми се, заслужава нашите овации. В крайна сметка печели нашата класация за най-красиво изпълнение. Наистина удар, който много рядко можем да видим по българските терени, особено пък във втора лига. Така че още веднъж комплименти за Борислав Маринов и за неговите две попадения, най-вече за второто такова в двубоя, което в крайна сметка донесе и победата на септември в Петрич срещу Беласица. След попадението на кръга ще видим и списъка с наказанията и голмайсторите. Най-напред, разбира се, хората, които най-често са поразявали противниковите врати до тук през сезона във втора лига. Преслав Йорданов на първо място, заедно с Ахмед Ахмедов, и двамата нападатели съответно на Добруджа и Спартак Варна с по 13 гола в своя актив. Даниел Младенов с 12, но отваряме една скоба, че Даниел Младенов, въпреки че изпълни двете дуспи срещу Монтана, само един гол бе записан на неговата сметка, тъй като при втората дуспа след няколко поредни рикошета в крайна сметка Васил Симеонов игра последен с топката и по този начин вратаря на Монтана за негово нещастие си отбеляза автогол. Енче Запродинев и Васил Шопов допълват топ 5 при голмайсторите в втора лига. Поглед и към наказанията за следващия кръг. Няколко футболисти, общо 8 на брой, както можете да видите на вашите екрани, с наказания от една среща заради натрупани картони в кръга. Виждаме някои важни футболисти, които ще липсват за тимовете в започващия съвсем скоро в петък още следващ изключително интересен кръг в втора лига. Още веднъж си припомняме резултатите от 26-я кръг. Общо 20 гола, както видяхте и чухте в началото на нашето предаване. Голяма част от тях, общо 7, паднали в последните
10 минути, така че интрига и драма до края. В срещите може би трябва да отличим победите на Септември над Беласица, разбира се тази на Янтра над Монтана и изключително важната битка на дъното, където спортист Своге загуби от Черноморец Балчик с 1-2. Марек пък, разбира се, спечели срещу Марица и продължава да бъде в челото на класирането. Всъщност, именно сега ще можем да видим именно таблицата с позициите на 18-те отбора във второто ниво на футбола в България. Септември на първо място с 54 точки, Спартак Варна на второ с 51, Марек с 48, оформя топ 3. Спокойствие за тимове като Спартак, Плевен, Струмска слава е дублиращите отбори на Лудогорец и ЦСКА 1948, докато Бдин, Видин, Черноморец, Балчик, Марица, Пловдив и Спортив Своге са в дъното на класирането. Между другото, стават 8 кръга, така че чисто математически, хипотетично и до някъде в рамките на шегата, Литекс, който е на 12-то място с 31 точки, има шансове в края на кампанията да бъде шампион на втора лига. Така че интригата наистина ще бъде до последно. Всичко ще се решава в финалните кръгове на първенството във втора лига. Поглед в края на нашето предаване и към това, което ни предлага 27-я кръг. Един сблъсък, който приковава най-вече вниманието ни. Той е и откриващия, единствен в програмата в петък, Септември срещу Спартак Варна. Първия срещу втория двубой, който трябва да ни даде страшно много отговори на въпросите относно това, кой измежду двата тима ще има по-голям шанс да се бори за първо място в края на кампанията в 17 часа, директно в ефира на Диема Спорт студиото, посветено на двубоя, започва 30 минути по-рано. Иначе още няколко много интересни двубоя. Спартак Плевен срещу Марек, Литек Спортив Своге, Черноморец Балчик срещу Янтра, Монтана Черноморец Бургас, Струмска слава Бдин Видин, Дунав Марица, Добруджа Беласица и битка между дублиращите отбори на Лудогорец и ЦСКА 1948, която ще затвори кръга. Така пък ние затваряме днешното предаване, уважаеми зрители. Надявам се, че ви е било интересно и сте придобили още по-ясна представа за всичко това, което отборите от втора лига са сътворили по време на 26-я кръг. Разбира се, ще се видим отново след няколко дни, за да проверим как са се развили събитията в 27-я кръг, а вас ви призовавам да не сменяте програмата, да останете на ефира на Диема Спорт, тъй като само след малко започват битките от първа лига. Борис Мутафчиев и Велислава Миланова са ви приготвили много интересни неща, интересни гости и материали, които да ви приковат вниманието в следващите доста часове, а и битките от FBET Лига са достатъчно интригуващи, така че не ги пропускайте. От мен и целият екип, който реализира предаването, пожелания за лек и хубав ден.